Традициите са традиции, за да бъдат спазвани. Верният стар боец Ми-17 и тази година ще е на поста си и от неговият борт ще се развее българският трибагреник, което ще даде началото на пешия парад за 6 май. Това, което не знаят хората, е, че 3 часа преди да излети вертолета, механици и техници работят по него. И след като кацне, тези хора отново се грижат за всичко по борда. Вертолет Ми-17 и двата следващи го кугъра излетяха заедно в часа, в който ще направят това и в деня на самия парад. Вертолета Ми-17, с който са изпълнени безброй мисии за спасяване на хора и за гасене на пожари, за поредна година ще открие парада на 6 май, празникът на българската армия и на храбростта. Тези момчета са добре тренирани и свършват работата безотказно. Прелитането на центъра на София ще е със скорост 75-80 км в час на височина 100 метра. Знамето трябва да бъде спуснато на 4 км от площад Александър Батенберг. Към стоманеното въже, на което е закачен националния флаг, е добавена тежест от 75 кг, за да стои знамето опънато. Участието на самия парад е както чест, така и една изключително голяма отговорност, защото всъщност това е венеца, това е нещото, което легитимира българските авиатори, а и не само авиаторите, а и военнослужащите, пред данъкоплатците, пред обществото. Така че честта може би ще остане на един малко по-заден план. Отговорността е най-важна в този случай. Двата вертолета Кугър следват водещата машина Ми-17 и трябва да спазват дистанция 50 метра, съответно вляво и вдясно от него. Формацията е клин. Винаги е така, чувствата са смесени, чест и дълги отговорност да представяш авиобазата и българската авиация на такива мероприятия. Така че като всяка една задача, която изпълняваме, гледаме да го направим по най-добрия, най-отговорния начин и да се представим най-добре. Като участници в откриването на парада съпровождаме знамето, носено от вертолет Ми-17. И ние представляваме ескорта на знамето, което е една чест за нас. И се радваме, че сме удостоени с тази чест и сме оценени и нашата работа е оценена. Лицата, които видяхте, са само част от хората, които са посветили живота си на военната авиация. Мъжете в зелени гащеризони са тези, които гасят пожари, спасяват в наводнения, търсят загубени в планините. Това са тези, които по спешност извършват медицинска евакуация. Задачата на парада е различна, но за всеки един от участниците е чест, че е избран да е представител на българските военновъздушни сили.